Добър вечер и на вас и на тези, които физически не присъстват тук, но ни гледат на своите екрани. И тая вечер ще разгледаме една малко трудничка глава, девета глава на книгата Съдии, защото героя е един отрицателен герой, негативен герой, който герой е много добър пример. Само, че не за следване, а пример за неследване. И кой е този герой? От три пъти да познаете. Авимелех. Знаете ли какво значи Авимелех? Какво казахте? Да, бащата на Мелех всъщност значи баща ми е цар. Но това е горе-долу баща и цар. Може да бъде бащата на цара или баща ми е цар. А Мелек е цар и е Аби Мелек или Аб Мелек. Ставам се по-добър в еврейския. Много съм зле направо. Обаче, това значи името. Звучи добре, но героя не е добър. И ще видим защо. И сега ще ви помоля да си отворите вашите Библии, нашите Библии на книгата Съдии, 9 глава. Но преди да ви чета 9 глава на Съдии, бях решил да започна с няколко думи от Новия Завет. Думите на Исус Христос, които знам на Исус, но съм си ги написал за всеки случай, да не би да кажа нещо друго вместо тях. И всеки, който слуша тези мои думи, ще се оприличи на разумен човек, който построи къщата си на канара. Ще прескоча няколко стиха и ще ви кажа следващите думи на Христос. И всеки, който чуе тези думи и не ги изпълнява, какво ви казах всъщност в началото? Тя пак от начало да почна. Всеки, който слуша тези мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. Прескачвам и ви казвам, всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на човек, който е построил къщата си на пясък. И придойдоха реките. Стана земетресението. И тая къща рухна, която беше построена на пясък. А тая, която е построена на канара, не можа да бъде съсипана. И всъщност всичко, което изследваме и четем, е за да може да изградим живота си на една стабилна основа, на една канара. И каквото и да става, ние да оставаме и да устоим, и не само да устоим, но да растем и да се развиваме. И всичко, което ни е описано в Библията, ни е описано и написано за примери, които да следваме или които да не следваме. Да видим как Бог работи в реалния живот, а не само да слушаме принципи, извадени от контекста. И така четем 9 глава на книгата Съдии. След това Авимелех, Ировоаловия син, отиде в Сихем при братята на майка си и каза на тях и на цялото семейство от рода на майка си: кажете на всеуслушание пред всичките сихемски мъже: кое е по-добре за вас? Да владеят над вас всички Ерувалови синове, 70 мъже, или да владее над вас един мъж? Помнете също, че съм ваша кост и ваша плът. И така братята на майка му му казаха всички тези, братята на майка му казаха всички тези думи за него на всеуслушание пред всички сихемски мъже. И те бяха склонни да следват Авимелех, защото си казаха: той ни е брат. И му дадоха 70 сребърници от капището на Ваалверит. С тях Авимелех най безделници и скитници, които го последваха. Знаете ли, тук ще ви отворя една скоба, какво ми направи впечатление? Че безделниците и скитниците не са характерни само за нашето общество. Тях ги имало винаги. Безделници и клошари. Безделници, всъщност клошарите дали са скитници са. Така че нае с тия пари безделници и скитници, които го последваха.
И като отиде в бащиния си дом, в Офра, изкла върху един камък братята си Йерувааловите или Гедеоновите синове. Ако някой се объркал, две имена има Гедеон. Едното е Ерувал и другото е Гедеон. Ерувааловите синове 70 души. Само най-младият Ерувалов син. И оттам оцеля, защото се скри. Тогава всички сихемски мъже и целият дом на Мило се събраха и поставиха Авимелех за цар, близо до дъба при стълба, който беше в Сихем. А когато съобщиха за това на Йотам, той отиде и застана на върха на хълма Гаризин и извика силно: «Послушайте ме, сихемски мъже, за да ви послуша и Бог. Веднъж дърветата отишли да помажат цар, който да владее над тях, и предложили на маслината: „Царува е над нас“. Но маслината им отговорила: „Да оставя ли маслото си, чрез което отдавам почит на Бога и на човека, за да отида да се развявам на дърветата?“ Тогава дърветата казали на смокинята: „Ела ти, царувай над нас“. Но смокинята им отговорила: „Да оставя ли сладостта си, хубавия си плод, за да ида да се развявам на дърветата?“ После дърветата се обърнали към лозата: „Ела ти и царувай над нас“. Но лозата им отговорила: „Да оставя ли виното, което весели Бога и хората, за да ида да развеселявам, да се развявам на дърветата?“ После всички дървета казали на тръна: „Ела ти и царувай над нас“. А трънът отвърнал на дърветата: „Ако наистина ме помазвате за цар над вас, елате, подслонете се под сянката ми. Ако ли не, нека излезе огън от тръна и изгори ливанските кедри.“ И така, праведно и справедливо ли постъпихте, като направихте Авимелех цар? Добре ли се отнесохте към Ерувал и към дома му, така както би съответствало на доброто, което той направи? Защото баща ми воюва за вас, изложи на опасност живота си и ви избави от ръката на Мадиам. А днес вие възстанахте против бащиния ми дом. Изклахте върху един камък синовете му 70 мъже и поставихте Авимелех, син на слугинята му, за цар на мъжете на Сихем, само защото ви е брат. Затова ако днес постъпихте праведно и справедливо с Ерувал и дома му, то радвайте се на Авимелех и нека се радва и той на вас. Но ако не сте, нека излезе огън от Авимелех и да изгори сихемските мъже и дома на Мило, и нека излезе огън от сихемските мъже и от дома на Мило и да изгори Авимелех. Тогава и оттам избяга и отиде да живее в Вир, където и остана поради страх от брата си Авимелех. И Авимелех управлява Израил 3 години. А Бог прати зъл дух между Авимелех и сихемските мъже и те престанаха да му бъдат верни, за да дойде по този начин наказание за насилието над 70-те Ерувалови синове върху Авимелех, техният брат, който ги изкла. За да бъде също, за да бъде кръвта им върху него и върху сихемските мъже, които му помагаха да изколи братята си. И ще спра до тук, въпреки че историята е много интересна и продължава нататъка и ни разкрива как всъщност огъня пояжда и кедрите, и пояжда, и тръна. Така че всички са в един кюб. Спомни ли си някой къде се появява за първи път град Сихем? Сигурно трябва да си спомня някой. Град Сихем се появява на сцената, всъщност то не е за първи път, но Яков със своите синове отива в Сихем, патриарха Яков. И тогава неговата дъщеря се заиграва с момичетата, влиза в града и бива изнасилена от Сихем, от сина на Емор. В резултат на това синовете на Яков изколват целият град Сихем. Всички ги изколват. Понеже, както знаете, Израел, Яков, е избран за да коли и да беси или за да бъде благословени на всички. Обаче тия хора взеха, че изклаха всички. И баща им каза: „Какво направихте вие? Какво направихте?“ Което ни говори още една проста истина за нас, че ние имаме съкровище в пръсни съдове. Ние сме хора грешни или несъвършени поради нашето плътско естество, носещи съвършения дух на Бога в сърцето си.
Но, както и да е, тогава се появява на сцената по-така реално Сихем. И Сихем сега играе една интересна и важна роля в случая. И накрая ще видим, че всички сихемски мъже биват избити отново. Би трябвало да са израелтяни, обаче са смесени. И ще видим малко по-нататък, ако имаме търпение да изчетем главата до край, че всъщност там продължават да живеят потомци на Емор, заедно с израелтяните. И както си спомнете, това, което прочетохме, когато Ерувал успява да убеди своите поплът роднини да го сложат за цар, те бъркат в капището на Ваал Верит и изваждат 70 сребърника. Което ме кара да се чуда, как е възможно ние хората да жертваме толкова много за измама, а за истината да не жертваме. Та, там бъркат в съкровището на идола и изваждат доста пари и ги дават на Ерувал или на сина на Ерувал, на Авимелех, да отиде и да стане цар върху тях. Първото нещо, което се запитах, е дали Бог издига този човек? Вие какво ще кажете? Ами очевидно не го издига Бог, според моите наблюдения. Защото си зададох въпроса, не трябва ли ние да се покоряваме на властите? Нали трябва да се покоряваме на властите? Ако Бог е издигнал Ерувал, трябва да му се покоряваме. Или тези хора тогава, по него време, трябваше да му се покоряват. Обаче тук картината е много ясна и тя показва, че Ерувал не е издигнат от Бога, но Ерувал се бунтува против властта, поставена от Бога. И първото нещо, което виждаме, е бунт. Когато един човек започва своя живот, своето служение, своето управление, ако щете, с бунт, то е обречено на смърт. Бунтът носи в себе си разруха. И аз не мога да разбера, защо ние хората толкова много се бунтуваме против Бога. Знаете ли в какво се състои бунта против Бога? В това, че искаме да сме независими. Не знам как е с вас. Много пъти аз искам да съм независим. Бяхме на едно събрание тук на входа преди един ден и си викам, как искам да съм независим? Ама не става. Живееме заедно и трябва да се съобразяваме ни с други и трябва да се научим да живеем в мир. Някой казва, искам да завися само от Бога. Не ще да завися от опаки човеци. Е, да, ама Бог иска да зависиш от всякакви човеци. И ни е вкарал в взаимовръзка. Така че, бунта срещу Бога е нещо много зло. В него има горчилка, а в покорството има мир. Той мъж се разбунтува. Сега, всичко това, което се вижда в началото, е много добре, в първите няколко стиха, е много добре синтезирано в притчата или в алегорията, която Йоас, един от синовете на Гедеон, който успява да се скрие, разказва. И ми се иска да разгледаме тая притча или тази алегория, за да видим отново това, което сме прочели до тук, как се разполага. Или какви са принципите. Най-напред виждаме дърветата, които очевидно представляват сихемските мъже, които отиват да си търсят цар. И в тази малка притча, първото нещо, което ще видим е сякаш, че идеята за цар не е добре възприета. Защо? Ами защото най-напред маслината отказва, след това смокинята отказва и накрая лозата отказва. Прави ли впечатление какви са тия дървета? На какво ви напомнят тия дървета? Плодовете едно на ръка и второ, какво символизират те? Евреите, Израелевия народ. И трите дървета са използвани за символ на Израел. Много интересно. Още от началото сякаш ни се казва, че идеята за цар не е добра. Не е угодна на Бога. И цялата книга Съдии е една противоречива книга, защото от една страна ни казва, не е добре да има цар. Бог иска да управлява. Бог иска да има теокрация. И в същото време казва, без цар
Всеки си правеше каквото си иска. За да ни подготви към следващата книга с последния съдия, която не е поред следващата книга, но като хронология, в която се издига първия цар. Но както и да е, тук най-напред виждаме бунта на тези дървета, така наречени. Техният бунт срещу порядъка на Бога. Бог знае това, което е най-добро за нас. Бог иска да управлява нашия живот. И когато Бог управлява нашия живот, тогава нашия живот е благословен. И съобразяването с Бога е номер едно и е ключово, и всъщност това е точно противното на бунта. Когато го следваме Него, благоуспяваме. Когато следваме нашите планове, рухваме. Какви са нашите планове? Другото, което виждаме в разказа и съответства и на реакцията и на поведението на сихемските мъже, че те избраха това, което им харесва и това, което им изглежда полезно или изгодно за тях, а не избраха истината. Не избраха това, което е право и това, което е редно. Те си казаха, аха, той е наша кост, той е наш брат, ние ще го изберем, защото това ни отваяме сметка, това ни е изгодно. И какво се случи? Това, от което имаха сметка и което им беше изгодно на пръв поглед, ги погуби. Затова един много важен принцип в нашия живот е: по-добре е истината и правдата, отколкото дребната сметка или изгодата. Защото това, което изглежда, че ти е изгодно, всъщност е най-неизгодно. И знаете ли как го премествам това или го преселвам в наше време? Аз се изумявам от това как ние избираме не истината, а избираме това, което ни харесва. Когато някой ни конфронтира с истината, много трудно я чуваме. Преди известно време говорих с един приятел и назовах няколко неща, които аз не искам повече да се правят, защото не са редни. Той ми се обиди. Защото му казах, че тези неща не са принципни. Защо ми се обиди? Знаете ли що? Защото ми е много остър езика. Значи, когато някой ви каже с остър език нещо вярно, трябва да му се обидите. Защото не е важно дали ви казва истината. Важно е как ви я казва. И случайно, ако някой ни каже истината по-остро или по-директно, много ни заболява. Ами ако е истина, не трябва ли да си променя живота? Дали ме заболява? Дали е директно? Ако е истина, аз трябва да го чуя. И знаете ли другото нещо какво е? Колко е важно? Има хора, които не говорят с устата си, защото ги е страх да не би да наранят човека, който ще ги чуе. Но те, да не кажа ние, говорим с поведението си. Говорим с поведението си много по-силно, отколкото с думите си. Когато един човек ме лъже и ме краде, и ми се усмихва, и ме целува, е един човек, който по същия начин ме удря в лицето със своето поведение и със своите думи. И сега, мисля си, че тук е много важен този принцип. Какъв избор правим ние? Дали заради ползата ние сме готови да направим компромис с истината? Това, което ме заболява много в последните години, е, че дори ние християните предпочитаме материалните отблаги пред истината. Да пожертваме някои принципи, за да се облагодетелстваме финансово и материално. Знаете ли какво се случва след това? Всичко, което сме спечелили, го губим. Го губим.
Затова е написано това нещо тук. Защото тези хора мислеха, че ще спечелят. Този е нашия плът. Ние ще имаме връзки в управлението. Той е цар и ще се грижи за нас. Ще се грижи за вас ли? Я да видим как ще се грижи за вас. Това, което направи Абимелех, беше да вземе тия 70 сребърника и да наеме едни хаймани и да отиде и да избие най-близките си. Абе, нали са твоя кост и плът, бе? Нали щеш да управляваш на тях? Той отиде и изби най-близките си, своите братя, по плът, всичките ги изби. И забележете тук едно сравнение също с самия Гедеон и с хората, които Бог издига. Този човек използва парите, за да упражни своята власт. Човек, който използва манипулация, за да управлява, е измамник. Такъв човек Бог не го издига. Когато Бог издига някой, тогава хората го следват, не заради пари. Спомнете си какво се случи с Гедеон. Бог отиде при Гедеон и му каза: мъжо силни и храбри, с това е твоя сила, ще освободиш народа. Как ще го освобода? Какъв храбър мъж съм аз? Каква сила? И когато дойде върху него Божия дух, той засвири с тръба и всички авиезерци го последваха. Даде ли им пари той на тия хора? Никакви пари. Божия дух слезе върху него и той засвири с тръба. И всички тръгнаха след него не заради временната изгода, а защото бяха вдъхновени от Святия дух. Защото бяха привлечени от Божието действие. И когато човек последва Божието действие, тогава плодът е траен. Някои хора не могат да разберат, че в мъдростта, в Божието действие, в покорството пред Бога, има и финансово благословение. Не защото го търсим, но там има сигурност, има задоволство, има изобилие. Изобилие, защото има задоволство. Дет казват притчи: по-добре сух залък и мир с него, отколкото хранено говедо и омраза. Нали? Само дето един брат иска да го преиначи това и казва: по-добре мир и хранено говедо. Така че, вижте какъв е образа на един мъж, който се е самопровъзгласил за цар. Какви са стъпките за един човек, който Бог не издига? Той изобщо не се интересува от благото на тези, които са около него. Той се интересува от собствената изгода. И искам аз да ви провокирам. Кое ви движи във вашия живот? Печалбата или най-голямата печалба? Временното, печалбата, временното облага или истината? Истината носи в себе си голям потенциал. И така, тия дървета търсиха изгода за себе си и вместо да получат печалба, какво се случва? Втората част на историята. Конфликт, злобен дух и Авимелех ги изтребва абсолютно всички. Всички сихемски мъже и жени биват избити поради конфликта, който се ражда. Както изби своите си, така изби. Както изби своите братя, така изби и своите съграждани. И забележете следващото нещо, което се случва с един човек, който тръгва погрешно да управлява и да се издига. Той започва война. И започна войната срещу грешния противник. Той започна войната срещу своите братя, най-напред и след това срещу своите съграждани. И накрая завърши срамно. Защото една жена от съседния град, когато го нападаше, когато той нападаше града и го беше почти превзел, и всички се бяха затворили в една кула, разказвам ви го, защото сигурно няма да ви го прочета, си го прочетете за домашно, една жена взима един воденичен камък. Представете ли си колко силна е била тая жена? Взима един воденичен камък от няколко тона и го хвърля на главата.
Всъщност воденичните камъни или мелниците тогава са били малък камък, който се слага върху друг камък и се върти от една жена. Виждам колко ти е интересно, Ани, направо. Много съм така приспивен, нали? Така е след трудовия ден. Тази жена, представи си, Ани, сега, че фащаш един камък и го фърляш върху своя враг. Тая жена взе един воденичен камък и го цели право по главата и му щупи черепа. И той щеше да умре. Знаеше го. Какъв срам да умреш от една жена. Какъв срам. Това нещо за тая култура е абсолютен срам. Да не... И той какво каза? Каза на своя оръженост, моля ти, извади меча и ме пробуди, за да не кажат хората, че една жена го убил. Бе, какво ти пука, какво ще кажат хората? Бе, ти умираш, бе. Обаче не. Вижте какво владее човек, какво ще кажат хората. Аз искам да угода на хората. Аз се интересувам от това, което ще кажат хората. И тук е този въпрос. Какво те интересува тебе? Какво ще кажат хората? Или какво ще каже Господ? Интересува ли те какво ще кажат хората? Моля ви, не ме лъжете. Интересува ви. Всички ни интересува. И това става явно, когато се изчервиме понякога пред хората, защото сме се изложили пред хората. Много важно, че сме се изложили пред хората. Важно да не се излагаме пред Бога. Така, този мъж завършва безславно, защото той започна да воюва не срещу когото трябва. И знаете ли как Бог воюва? И как Бог се противопоставя на своите врагове? Като ги сблъсква един с друг. Спомните ли си как Гедеон воюваше против мадиамците, амаличаните и мадиамците? Взе по една стомна, 300 души взеха по една стомна, една факла, един меч и струшиха стомните и казаха: меч Гедеонов, меч Господен. Или за Гедеона и за Господа. И мадиамците започнаха да се избиват сами. Защото така Бог воюва. Обръща тия, които са му врагове, срещу самите тях. И те сами се унищожават. Спомняте ли си какво се случи при първия бунт срещу Бога? Спомняте ли си какво се случи в Библията? Кой е този случай описан? Моля? Адам и Ева, добре, хубаво, това е първият случай на бунт, да, бях изгонен от Едем. Другият случай, втория. Убийство, добре, третия. Чули сте за Вавилон, Вавилонската кула, чули сте. Спомняте ли си Вавилон, Вавилонската кула? Как Бог им разбърка езиците? Бунта, най-голямата кулминация на бунт. Хората се събраха заедно да се издигнат, да станат като Бога, да стигнат до Бога. Да си направят кула, да не зависят от Бога, да бъдат независими. Направиха си кула и как Бог воюва срещу тях? Нито един човек той не уби. Те сами се избиха един друг. Или разбърка езика им. Случвало ли ви се такова нещо и на вас? Да си говорите с някой на български език и да ви трябва преводач. А? Ей, брато, много ми е драго да видя на църква. Халелуя! Видяхме се в една служба. Затова възкликвам така. И когато човек не е угоден на Господа, се самоунищожава. Когато обаче пътищата на човека са угодни пред Господа, какво се случва? Той примирява с него и враговете му. И тук напоследък пак си мисля, защо имам врагове, Господи? Сигурно съм много грешен и тия врагове трябва да ме вкарат в пътя. И искам да ви кажа, че това да имаме врагове зависи много от нашия начин на мислене и възприятие. Както си мислех, че имам врагове, изведнъж започнах да установявам, че аз нямам врагове. Че тия хора не са ми врагове. Те са ми врагове тогава, когато аз имам лошо отношение към тях.
Когато моето отношение към тях се смени, те не са мои врагове. Аз мога да се моля за тия хора и мога да ги обичам. Затова Христос ни каза: обичайте враговете си. Чули сте, че било казано: мрази неприятеля си. Аз пък ви казвам: обичайте неприятелите си. И знаете ли какво става, като взема да ги обичам тия неприятели? Нямам врагове. Направо ставам изкука. Няма врагове, няма кой да ме дразни. Няма нещо по-хубаво от това. Да можеш да обичаш. И да не воюваш срещу тия, които не са ти врагове. Истинският враг не е нашия ближен. Не. Друг е нашия враг. Лъжеца. Твореца на лъжата. Който ни унищожава. И накрая виждаме развръзката. Тръните. Дърветата отиват при тръна. Това е толкова силна притча, толкова силна алегория. Представете си огромните кедри, които отиват при един трън и му казват: стани ни цар. И тръна казва: ако искате да съм ви цар, елате под моята сянка. Аз ще ви прегърна, ще ви закрилям. Ами каква сянка, бе? Направо смях. Как може да има такава глупост? И те да отидат. Всъщност най-големия враг на кедрите са тръните. Защото тръна през лятото изсъхва и много лесно се запалва. И в пустинята, където има много тръни и пламне огън, изгарят много кедрови гори. И това нещо е факт в Израел и в земите наоколо. Така че това, което им говори този човек, е много разбираемо и много познато. Какъв смях! И вижте иронията, с която искам да завършим. Когато човек се откаже от това Бог да управлява над него, избира един трън да управлява над него. Едно смешно нещо, което не може да ти даде сигурност и защита. И аз се питам, защо го правим? Мите беше казал тук, здрасти Мите, ако не гледаш, че финансова сигурност са две несъвместими понятия. Ние търсим сигурност в финансите. Няма сигурност в финансите. Търсим сигурност в човека. Няма сигурност в човека. Искаме да угаждаме на хората. Не можеш да угодиш на хората. Искаме и на себе си да угодим. И на себе си не можеш да угодиш. Нали? Амин. Събудих ли ви най-накрая? Затова единственото, което може да направим, е да угодим на Бога и да му позволим Той да царува. Защото Той знае какво прави. Той се грижи за нас. И отдаде живота си за нас. Е, на такъв искам аз да дам и да повера моя живот. Не да угаждам на хора. Не да угаждам на себе си. Не да търся времената изгода. Не да воювам против ближния. А да търся истината. Да търся вечната полза. Да търся мъдростта. В мъдростта има скрити огромни благословения. Сигурност, мир, задоволство, снабдяване, наслада. Амин. Така че, поуката от този отрицателен герой е как човек не трябва да гради живота си. От кого не трябва да зависи. Кои принципи да не гази и от кого да зависи. Бог е цар. Иска да управлява живота ни. Пълна теокрация. Няма демокрация. Има теокрация. Е, да, обществото, в което живеем, може да кажете, има демокрация. Има една обаче истина, която аз съм научил. Ако аз се покорявам на Бога, тогава Той изпраща хора да ме управляват, които са богоугодни. Когато аз се бунтувам срещу Бога, всичко, което идва до мен, е зло. Когато аз съм покорен, всичко, с което се сблъсквам, е благословение от Него. Дори и така наречените ми врагове, защото ми стават приятели. Като започна да ги обичам и да се моля за тях. Бихте ли се изправили да се молим сега? Отче святи, благодарим ти за и за образа на Авимелех,
и за историята на Твоя народ, която е една изключително обективна, реалистична история, в която няма скриване на и няма маскиране на слабости, нито пък има отричане на постижения и на искрена вяра, и на жертви, и на подвизи. Благодарим Ти за Твоето Слово, което е живо Слово и което си изпратил до нас. И моята молба тази вечер е, ние, които слушаме Твоето Слово, да го изпълняваме и да бъдем като този разумен човек, който построи къщата си на Канара. Затова това, което сме чули, нека да се забие в сърцето ни и нека да ни променя. Нека да не бъдем такива, че да се плъзгаме по течението на този свят и да търсим някакви временни изгоди. Но нека да бъдем хора, които обичаме Твоята истина. Обичаме Твоя закон. Обичаме Твоята свобода. И сме готови да дадем живота си за Него. За Твоето Слово. И за Теб. И така да печелим. Да печелим несметни богатства, които не се мерят с теглилки и земни мерки. Да имаме мир в сърцето. Да имаме радост. Защото това е Твоето царство. Радост, правда и мир в Твоя Святи Дух. Благослови народа си, Господи. И ни радвай. И ни обогатявай. И ни увеличавай. И спасявай. И прибавяй. И прибавяй. И прибавяй хора. И спасявай. И освобождавай. Това е молбата ни. И те моля, нека да живеем за Твоето царство. Нека да не се плашим за утрешния ден. Нека да не се... да не тъгуваме и да не се огорчаваме, че някой не ни оценява, че не сме почетени. Защото почета от Тебе е най-скъпата и сладката почет. А Ти няма да закъснеш да почетеш тези, които верно Те следват ден след ден. Благодаря Ти. Благослови Твоята църква, Господи, и води ни в молитва сега. Вдъхнови ни да излеем сърцето си пред Теб и да се зарадваме в Твоето присъствие. Изобличавай ни, освобождавай ни, прощавай ни, Господи. Изцелявай ни в името на Исус, Те моля. Амин.